5 до 7 клас всяка година марширувах в Чета и по-точно участвах в похода по стъпките на Таню Войвода. Този поход беше хайлайта на живота ми през тези 3 години. Моето училище по традиция всяка година взимаше участие в похода. Учеха ни в часа по физическо специално да маршируваме и беше супер голяма чест да те сложат отпред, да маршируваш и да носиш знамето. Походът тръгва от Тутракан и се минаваше през Попово, Търговище, Исперих и Разград. Беше едновременно най-възвишеното нещо и в същото време адски нелепо и скандално. Първо ще започна с възвишените неща и после ще ви разкажа скандалните случки. Както на всеки подобен поход, целта е да изминем пътя, който е изминала конкретната Чета. Естествено имахме и автобуси, защото това си е доста пъти. За между 5 и 7 клас трудно ще го минат пеша, но въпреки това имахме и доста дълги пешеходни походи, които бяха водени от